Благодаря, господин Костадинов. Господин Рашев, или ще представите проекта? Заповядайте. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа народни представители, уважаеми представители на изпълнителната власт, уважаеми гости. Аз ще бъда кратък, тъй като всички най-вероятно са запознали с мотивите, а и също така този законопроект беше обсъден вече и приет на първо гласуване в Комисията по конституционни и правни въпроси. Имаше доста широк дебат по темата, но все пак ще ви представя накратко нашето изложение и мотиви към него. Има три основни насоки на нашия законопроект. На първо място, това е така нареченото споделено родителство, възможност за споделено родителство по исков ред. Казвам възможност, не задължение, или съвместно упражняване на родителските права. На второ място, това са мерки срещу така нареченото родителско отчуждение, на което в нашата практика, като хора, да кажем, като юристи, сме наблюдавали в съдебната практика доста така подробно. На трето място, мерки за реално изпълнение на режима на лични контакти на родителите следствие на раздяване. Уважаеми колеги, по отношение на споделеното родителство, следва да имате предвид, че тук не говорим за равни права, тук не говорим за 50 на 50, тук говорим за изпълнение на важните задължения спрямо детето, спрямо неговото образование, здравеопазване и други. Към настоящия момент има съдебна практика, която позволява да се постанови така нареченото споделено родителство, когато има взаимно съгласие между страните, между мъжа и жената, дали следствие на раздяла или следствие на развод, ако те са били в брак преди това. Споделеното родителство има в много държави в Европейския съюз. Между другото, към настоящия момент нашия семейен кодекс има такава презумпция за споделено родителство, когато родителите са все още заедно, когато заедно отглеждат децата си. Странно е как при една раздяла, при родители, които имат доказан, подчертавам, доказан родителски капацитет, такава възможност, всъщност не е възможно съда да постанови едно такова решение. И нещо повече, съдът ще го постанови само единствено на база на всички доказателства, факти и обстоятелства, които са събрани в едно съдебно производство. Това не означава задължително споделено родителство. Това го казвам с оглед възраженията, които имаше и в предходната комисия, в правната комисия. И в края на краищата повечето колеги възприеха, че всъщност тези възражения бяха несъстоятелни. Ще акцентирам върху някои основни положения в нашия законопроект. Като точки ще ги визирам, вие предполагам сте запознати с законопроекта, само ще ги маркирам. Допълване на предметния обхват на кодекса в член 1 с оглед гарантирането на право на личен и семейен живот. Предвижда се изцяло нов член 58а, касаещ съдържанието на родителската отговорност. Всъщност, споделеното родителство гарантира родителска отговорност или задължението на родителите да отглеждат своите деца. Промени в член 59 от Семейния кодекс, в това число определя се обща хипотеза на раздяла на родителите, в който случаи ще решават по общо съгласие въпросите за отглеждане на децата, чрез подписване на споразумение с нотариална заверка на подписи и съдържание. Въвежда се така реченото споделено родителство, както ви казах, или съдът има възможност да определи съвместно упражняване на родителските права и по исков ред. Предвижда се специален подход при пътуване на дете в чужбина и предоставяне на гаранции на другия родител, че детето ще се върне в страната, с оглед и борбата с международното отвличане на деца. При оборване на презумпцията за споделено родителство се определя императивен минимум 35% на годишна база за режим на лични контакти с другия родител. Но подчертавам, стига този родител да не застрашава живота и здравето на детето. Определя се размер на минималната издръжка от 30% от МРЗ за страната. Предоставят се правомощия на съда да разпореди задължителни мерки с оглед превенция на синдрома на родителско отчуждение. И тук мога да добавя, в случай на неизпълнение на режим на лични контакти, системно неизпълнение на режим на лични контакти, това вече ще бъде основание за нови обстоятелства и ново дело пред районния съд за промяна на режима на лични контакти и за упражняване на родителските права, тъй като сме свидетели на системно неупражняване и неизпълнение от страна на изпълнителната власт. Аз разбирам защо, защото темата е чувствителна. Няма как да накараме един полицай да изземва детето от другия родител, това ни е ясно, но трябва да има някакви мерки с оглед превенцията на такъв тип родителско отчуждение. Ще остана в тази комисия, колеги, да отговоря на всички ваши въпроси, защото за нас действително това е чувствителна тема и е чувствителна за нашето общество. И не искам да разделяме родителите на бащи и майки. Всички са родители.
Както майката може да попадне в такава ситуация, така и бащата може да попадне. И само за последно ще спомена, колеги, отново съгласно споразумението за съвместно управление, подписано от тримата коалиционни партньори, заедно с подкрепата от страна на Демокрация, права и свободи, ДПС, в член 4 е предвидено, че ще се приеме такъв закон за споделеното родителство и мерки срещу родителското отчуждение. Благодаря ви.